На път за Кърджали. Този град промени живота ми и още ми е слабост. И още имам дружки там. С една от тях решихме да хванем пътя. По моя начин или почти. Поне по моя щях да стигна до там. На стоп. Взе колкото пожела. Днес питаш ме ти, аз не съм И вече сме на път към първата ни обща спирка Сливен. жив герой. Планът беше да нощуваме там. Видях красиви и умни жени, чу толкова много лъжи. Както обикновено, моите планове далеч не са планове, а просто идеи. Направихме един тигел в Сливен, седнахме на кафе и решихме, че не ни се нощуват. Аха, това беше читара, дето го търсехме, само дето го няма вече. И как? Фалшив герой. Но моите стъпки стоят по пясъка. Яхнахме телефоните и след 20 минути вече имахме резервация на хладно на Баира. Себе си танцувам с тебе, не свършва празника. И аз оставам и си оставам, такъв оставам. Твърде късно е вече за нещо по-друго. Какъв фалшив герой. Нагоре ли сме? Ама аз рекох отдесно, тя ви каза само десно и варил лево. Баса майка. Чакай сега, седи, паркирай тук и да видим по-къде. Пеша да го наведе. Да. Не беше да качим. Ама ако не е то, за какво само да драпаш? Има, разбира се, че не беше то. И двете отнесени от вихъра бяхме забравили къде сме си резервирали нощувка. Преди цели 2 часа, може би. Но моите стъпки стоят по пясъка. Нищо да е, разходихме се, разгледахме и това местенце. Кихнахме. Готино беше, ама не влизаше в бюджета. Танцувам с Ето го и нашето място. Разбира се, че бяхме минали покрай него на влизане в Катунище. Че го и коментирахме даже, ама понеже никой не помнеше името, продължихме нататък, нали? остава, такъв остава. О, фалшив герой. Въпреки мързела, преди вечеря хванахме пътя да разгледаме селцето. Но моите стъпки стоят по пясъка и чувам още море под себе си. Здравейте! Танцувам с тебе, не свършва празника. И аз оставам и си оставам, такъв оставам. Твърде късно е за друго. Фалшив герой. Фалшив герой. Китно мъничко селце сгушено сред прохладата на планината. На следващата сутрин хванахме към Жеравна, която беше ей там затъгала. Ма ние бърза работа нямахме. И стриктен план нямахме. Имахме посока, кола с пълен резервуар и повече не ни трябваше.
Ето я и нея, прекрасната жеравна. Беше твърде рано в делничен ден, та улиците бяха почти пусти. Туристите щяха да плъзнат към обяд, ама ние до тогава щяхме да сме хванали пътя пак. Макар фотото да беше затворено, ние бяхме впечатлени от издадените напред прозорци. Тук покрай кафето в сладкарницата попаднахме и на репетиция в читалище. Само да вметна, че нито една от дамите не е българка. А те това си ни е личният гид, който се движеше плътно с нас. Поне докато не срещнахме други туристи, които изглеждаха доста по-обещаващи относно скритите в джобовете лакомства.
И е време да продължим към следващата спирка – хотел. И двете бяхме по този край за първи път. И някак в съзнанието ми Котел изглеждаше подобно на Жеравна. Ама идея си няма колко съм далече от истината. Направихме една обиколка на центъра и продължихме. От тук посоката беше Елена. Друго не беше ясно. Нито къде щяхме да нощуваме, нито дали щяхме да се отбиваме на други места. Просто държим курс към Елена. Впоследствие решихме, че имаме повече от достатъчно време да стигнем в Лясковец и да нощуваме вкъщи. Въпреки палатката в багажника, нещо ни беше нарегнал мързела гач. Аз не се чувствах особено добре, а и след Елена за мен усещането беше, че съм си вкъщи. Камерата така и не излезе повече от раницата. Поне снимките от телефона свидетелстват, че всъщност обиколихме още доста места, като базата ни беше вкъщи, разбира се. Бяхме на Арбанаси, Търново, Дряново, Боженци, Трявна, Керека и последната нощувка решихме да е на Бузлуджа. Там и беше, макар и не както си я представяхме.
А на следващата сутрин аз поех на стоп обратно към вкъщи.